Това е групата Надежда към Съюза на хората с увреждания от Средец. Средец, тук за по-възрастни, например, като господин Даулов, господин Николов, казвам, че това е Грудово. Нали? Да се сетите за какво става дума. Не възраст, иска да кажа мъдри, ама се обърках. Те са дошли тук, тяхната ръководителка Стоянка Петрова ги е довела, за да ни изпеят две от най-добрите песни в своя репертуар. Канил се Колю на Рада, ма не да е Коли, да са жени, то всъщност дали не е едно и също, ма както и де. И бюлбюли пеят мамо. Вашите аплодисменти за група Надежда. Много ви благодаря, че бяхте при нас. Група Надежда. И какво хубаво име имате, Надежда.